Здравейте на всички, аз съм Тръна и днес ще ви покажа пейнтбол мода. Така. Първо е бронята. Прави се както всичка броня, само че с вълна. Ще бъдем от синия отбор. Изглеждате така с бронята. Добре. Сега идва за топките боя. Те се правят с 4 стъкло и цвета, който сте вие. Включително аз съм син цвят, така че ще взема сини. Добре. Между другото става един стак. Добре, сега са пистолетите. Те се правят с цвета, от който сте, пръчка и желязо. Аз съм синия отбор, така че ще си взема син пистолет. Добре. Това ми приличат на калашници. Аре, те ще ги нарича. Това са калашниците. Те се правят с пръчка, цвета, който сте и 2 желязо. Добре. Това обърках се. Все едно. Там каквото иде. Цвета, който сте избрали, пръчка и 3 желязо. И става това. Следващото вече знам какво е. Това е снайпер. Прави се с цвета, от който сте избрали, пръчка, 3 желязо и стъкло. Сега изчакайте. Така. Сега наред идва прилича на помпа. Наред идва помпата. Така да го нарича. Тя се прави от 3 желязо, една пръчка, цвета, от който сте избрали и едно барут. Това са дълго чаканите гранати. Те справят 4 желязо и цвета, който сте избрали. Така. Това са капаните. Ще взема и на другия отбор, за да видите какво правят. Ще взема на мене син и ще си взема червен. След малко ще видите защо. Добре. Сега, преди да почнат специалните неща, ще ви демонстрирам оръжията върху тези прасета. Добре. Първото пистолет. То бие 4 демидж. Второто калашник. То вместо да бие много демидж, стреля по много топки. Следващото ти не го знае кой. То стреля бързо. Снайпера всички знаете какво прави. И стреля много демидж и се прицелвате. Това пак е за бързо. Сега очакваният миг, помпата. Баум! Това беше супер. Сега идва време да видите тези. Като ги поставите, извинете прасета, като ги поставите, изглежда така. Но като стъпите на тях,
би трябвало да експлодират. Но моето не експлодира, защото съм от синия отбор. Но ако сложа едно от червения и стъпя на него, експлодира и ми бие демидж. Добре, сега идват останалите два айтема. Добре. Това е флага. Той се прави от 3 камък. Не шлюспенце, извинете, объркал съм се. От 3 камък, 2 пръчки, оранжева вълна и правите флаг. А не оранжева вълна, да ми вълна само че цвета, който сте си избрали. Правите флаг. Ето ще взема и лилавия. Като го ударите, само с един удар той се чупи. И като го крафнете, не знам, майче по едно ти ви даш. Добре, синия флаг, да, всеки. Аз съм си от този отбор. Добре, сега идва един от айтемите, който много ми харесва. Добре. Извинете, забравил съм едно нещо. Ще се върна след малко. Върнах се. Бях забравил да сложа айтема. Добре. Това просто ще го сложа тук. Добре, сега. Това е един от любимите ми айтеми в играта. Взимам това и това. Сега да отидем на подходящо място. Сега, като сложим това и кликнем 10 извинете, ви се построява тази огромна, не огромна деми, тази количка. Така. Какви са тези неща? Някои от тях, знам само някои от тях какво правят. Значи, това оцветява вълна в сино. Това хилваше май, доколкото знам. И останалите не знам, извинете. Просто не съм много запознат. Иначе останалите неща ги знам. И тук ще забием нашия флаг. Бум. И да, вече си имаме база на сините. Така. Какво е това? Това е сканер там какво е. И като стъпиш на него, то отваря желязна врата. Или каквато да е дървена. Но можете да го направите само ако сте от синия отбор. Иначе ако се махна шлема, стъпя на него и нищо няма да стане. Но ако си сложа шлема, вратата се отваря. Това нещо може да се създаде само в старите версии, но ако сте на 1.7.2 като мене в момента, няма да може да си направите килима. То обикновено става килим, ама ако сте на по-стари версии, където няма килим, ще си го направите. Прави си както килим. Така. Сега жълтото сигурно вече знаете. Не мога да отварям. Да. Сега. Аз бях тръна. Това беше мода за пейнтбол. И да. Аре, чао!